Здравейте хора, аз съм връща, както ви обещах на 4 юли ще прави клип, да, ето. Сега ще качим, сега ще качваме клипи на Слитарио. Трябва сега първо си кръщя едно име. Че го кръщя Болна мечка. Има ви нова клавиатура. Да почвам. Минуточка. Ям на Слитарио. Както ви обещах, ще си имаме 4 юли, ето, обещах ви нещо съм визуално. Но играта малко бъгва за това. Ама сериозно, тя не бъга чак толкова много. Само малко не бъгва. Къвто звука! Някакъв огромен. Бълтъчки. Скъпи. Вижте колко огромен стане. Та-та-та-та. Ние ще качваме епизоди на Слитарио. Това ще е първи епизод за сега. Да. Тъй, че хора да си кимеш. Бягай! А сега, ту с големи черви много ме плаши нещо. И усмихнат. Ами ще го научим сега. Вижте колко голям стана. Много е огромен! Не мога да уча никъде. Хора също ще играт в българското. Така тя си бъга просто. Вижте колко голям станах, но може сега. Добра, изведнъж. Да. Един добря, хареса ми. Дай точки. Ето вижте колко голям станах. Като ям другите, става по-голям. Като умре някой и яви точките на него, става по-голям. Вижте колко голям станах. Това иска да умре. Добре да се блъсти в мен. Аз толкова голям станах, че... Колко дребни черви. Аз ви станах много голям. За сега се справя. Винаги ми действа. Супер. Сега да си ядем. Много огромен свети дори. Аз не светя. Да. Хора, ако чувате PewDiePie, ако чувате някакъв нещо като гръм, сега навън, защото сега е обаче много гърби. И затова. Серия да след да играем просто. Направо стана сбия. Никога не съм ставал толкова огромен. PewDiePie! Никога не съм ставал толкова огромен. Сигурно когато играя мога да... Това, сериозно. Когато правя клип на Агарио или на Слитарио, винаги ми действа. Вижте колко се дълъг стана. Вижте колко дълъг стана. Тук изчезнаха червите. Що? Огромен, ама иска малко точки, бе. Не мога без точки, стига. Ще умра сега. Седно. Да отиваме тук, да ядем точки, стани по-големи. Не. Хората ги гледай колко огромен станах. За първи път става толкова огромен, защото аз не съм толкова добър в Слитарио, но нещо стане добър изведнъж. Като правя този клип. Вижте колко изведнъж огромен. Приех на малко черви, сега бях един грамадански. По-лесно е на компютър си играя, колкото на телефон. Има нещо червено, което... огромни черве! Трябва да бяга, няма добра. Тъпо оставам огромен, защото вече станах доста огромен черви. Някой е умрял, май. Какви сте? Не! За малко да умра. Ако умра, нищо. Заклещен съм! Стига е! Да му се видите червей! България. Сериозно, то не е важно. Пак. Още направим. Аз съм червен. Аз се кръси Болна мечка. Най-срещу клип може да бъде 10 минути. Да. Аз ще кача клип на Слитарио епизод 2, може понеделник. И утре пак ще кача клип.
Ако да не кажа бата нормален, да. Има и нови родани, да знаете. Рода 1956, 1964, 65 и 2004. Много. Вече взех малко такова. Не. И искам да взема малко храна от тази, ама аз не мога, защото първо има много черви. Ще умра. Малко останиха за мен, благодаря. Колко ти дърбам червече. Аз виж колко гробен станах изведнъж. Защото ям много точки да и става. Не. Не, да му сервири, тъпи американски черви. Яде всичко, ай, той умре. Ха. Отива е. Хора, трябва да почакаме тресо. Малко трябва да почакаме да се махне тази реклама. Още една игра и свършваме. Ако мра, свършваме клипа. Той я звучи добре. Ето. Я колко ли клипа минути станало? 6 май. Или 9. Не съм видял. 6 минути. Много дълъг стана. Да, малко да гледате как играя. Тук едва ли стана голям. Дай малко Според вас, коя е по-хубава игра? Силна става с която ме забравих, Солитарио или Агано? Според мен Солитарио, защото тя по-бавна и по-добре, с черви, а Уикс е много бързо. В Агано топките изведнъж изчезват и се появяват тяха. Много странно. Затова повече ми хареса Солитарио. Е по-интересно. Може да светиш такива. Разбира как може да се трябва да вземат с точка, но тя бяга. Аз не съм толкова бърз. Има и други, които чак да взема. Хора пред сега да дойде много точки и чак да се взема и да свети. Тя бяга сама, аз не мога и да я хвана. Точка да се маха вече, че... Искам да взема малко, но вие не ми давате, май. Ще ми науча. Много черви бе, хора! Да се засрамят малко тези червичета. Аз ви обещах, че ще снимаме на Google карти епизод 3. Аз не съм махна поредицата. Аз пак просто може и утре дори да кача на Google карти. Ако искате. Ще измисля на какво да кача. Аз ви обещах, че много закрили тази последния на 2 май там в Ню Йорк, ви казах в Токио ще сме. Аз ще го направя, разбира се, няма да ви лъжето. Кача клип информация, където казва, че ще кача на 4 юни, ето сега 4 юни. Или 3:43 сега. Не го бе, добре. Супер, не! Това са моите. И не му се тъпече. Сериозно. Добре, хора, това беше сега. Сте, че абонирайте се за мен. Харесайте ми клипа, харесайте клипа на Кристиан. Абонирайте се с него, пишете коментари, давайте лайкове, каквото и да е. И до скоро виждане. Бой! До скоро виждане!